πορεία. Και πόσομαι. Α, διασημίστε το στόσον και κουάσα σε πρώτο πόλη πρόστο. Δεκάε. Εμείτα, σε πρώτο πρόστο πορεί. Δεν ξέρω πώς θα σπράγουμε, τράτα σε πήραμε. Μπορεί την τράτα. Единственное, το нещо трябва... Не знаю, справишься ли ты с таким. Единственное, то нещо трябва... Като собереме 30 хиляди, купуваме кола и продаваме гекласка и купуваме М4-ка. Ама трябва да видим първо колко струва. Така че, влизаме в карта и търсим и някъде за спорткарове, къде се продават. Не знам са. Аз малко се заблуждавам, хора, не знам как това се прави. Чакайте, че аз се обърках малко. Ай. Ай, стига, бе. Я да минем на една мисия. Ай, тръгваме. Аз имам и още много коли. Не само G-класа. Имам и много готина за кола. Тя е яка. Айде, давай! Сега, хора, всички слушайте ме внимателно. Ето тук намерих полезната част, това е Ферари. Не Ферари, да е Нисан. Нисан е това част. И това беше малко трудно, защото аз не знае какво е, защото... Чакайте. Искам да изчистя първо гекласта. Тук малко ми е готово. Моята луксозна гекласа. Давай. Давай, тръгвам. Ага. Така. Дай. Ние ще се видим с шефа. Гледайте само как, какъв е шен. Айде. Не. Трябва да сменя по колата. Не. Не. Не искам. Няма това да го правя. Давай. Дай! Идете, хора, сега ще правим е тук. Давай. Сега ще видите само предницата на тая кола. Готините ми ги е кола, ще видите само предницата каква е. Тя е супер. Ето. Аа! Че готи. Ам сори. Нова! Надяй се, вой гад. Ууа! Мале, тя върви като
Като животно тя върви. Като готино. Чакайте, чакайте наново. Това беше фейк нещо. Айде. Айде. Ето, го освети ми. Добре да кажа. Да. Но. Ну а. Пошла, дара. Не! Не! Стига де! Що се удрям постоянно в един същ камък? Давай. А! Много да се е! Светят парата много! Веселим се! Давай! Давай! Ой-ой-о! Не, го правите! Той е нечистен! Опак! Кам! Айде! Давай по-бързо! Айде, бе! Айде! Айде! Всяка бияна! Не тъше! Дай! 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 Много се понабрай. Дай! Е, това е господата кола. Преди няколко часа я купих тая Г-класа. Тя е супер. Айде! Айде! Давай! Да, вече е време да двима. Не са 14. Седат. Да, ще използвам. Това е полезно. Изчакайте 5 минутки! Извинете, просто една грешка е станала. Айде. Не знам, що сега няма коментари, има. Гледайте моя стрим, бе. Що няма коментари? Пиш.
кажете ми нещо. Оле ви, ако съберем на това видео 10 лайка, аз ще купя на телефон. Ще купя М4. Ама това видео ще се опитаме да я купим. Ако я купим, тогава на следващото видео ние ще направим друго. Ще снимаме как ще я тунинговаме, ако я успеем. Давай. Давай. Айде, петамо! Надо осмотреться. Здесь может быть полезная запчасть. Айде! И как ще качу там? Така. Втора запчасть. Давай, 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 давай. Ма как да се кача, бе? Опа, айде. Не, това вече няма шансове. Не, няма шансове тук да се качва. О, о! За малко. Не, не! Изчакайте, ще се опитам да се кача. А какво става? Давай! Давай! Ето е часто... Е, какво там е? Куча! Айде, бе! Изчакайте 5 минутки! Тук съм хора вече. Да мина.
Айде, бебе. Не. Ма каква да го мина, бе? Добре, хора. Добре, напишете ми в коментарите само това как да го намина. Моля ми, напишете, защото това ми трябва. Много е нужно. Ама, защо не ми гледате стрела? И чакайте. Thank you.
Извинете, хора, ама пак нещо ми е заглушило микрофона. Хора, аз този Мерцедес опитвам се да се кача на това, а той не ще. Изчакайте. Само че помогнете да се изкача. Ох, стига с прифтия. Тук го няма. Защото го виждате. Ако тук виждате, тук го няма. Така че... Се не мога да мина! Само да ми помогнете как да се изкача на това нещо, за да взема една част от автомобила. Ще ми напишете ли долу в коментарите. Гледайте, аз всички шансове толкова никъде не става. Ние се обикалям. Няма никъде.
никъде няма просто. Просто навсякъде съм пробвал. Не, няма таен път. Няма таен път, никъде няма. Тук навсякъде всичко е сложено. Никъде не може. Това не е реално. Единствен начин... Чухте ли? Няма таен път. Единствен... Значи да натискам турбото и пак не ще се изкачи. Значи не е реално това. Не може да изкача никак. Идваме да духам свещичката, така че изчакайте няколко минути.
Аз съм тука. Така. Искам нещо да кажа, че за сега не е лошо се получава. Не е лошо се получава, но... Но пак не мога да оцеля тоя кола. Не! Кажете ми, моля, как се качва на това нещо? Така, добре. Може се разбереме. А сега тръгваме. Ще видя някакви нови неща. Опишете ми как това се прави! Стига сте седяли! Много скучно сега. Да ми пишете и на стрима няма да се получи код. Тогава няма да мога да купя нищо. Чакайте.